Тази вечер, господари, на ефира първо ще ви хипнотизираме. В момента той спи. После ще ви смачкаме. След това ще ви разтърсим с репортаж. И накрая човек каквото сам се направи и Господ не може да му го направи. Тази вечер 22 часа. 22. Ще ви смачкаме. Часа. 22 часа. Имаше шо на корена. Героите от новото поколение се познават по това, че е трудно да ги разпознаеш. Не става дума за това какво правиш, а какво представляваш. Дали си специален? Всички сме специални. Готови ли сте за среща с новото поколение герои на 27 февруари по Нова телевизия? Фризьор? Нямам такъв. Аз съм дерматолог и знам от личен опит каква е тайната на красивата коса. Лесно е. Балансирана кожа на главата благодарение на новата колекция на Head & Shoulders. Формулата ActiSync помага на кожата на главата да възвърне естествения си баланс. Моята коса е бляскава и без следи от пърхот. До 100% отстраняване на пърхота. 100% свобода за близост. Нова колекция на Head & Shoulders препоръчва се от Съюза на дерматолозите в България. Родонтакс помага да спре кървенето на венците. С Артро 100 Плюс отново съм в перфектна форма. Без кованост и напрежение в ставите. Артро 100 Плюс. Стоп на дискомфорта в ставите. От Валмарк. Хей ти, спрай ти ме да ти кажа нещо. Никой не казва след като отпие. Може да не си иска да е така, но единственото нещо, което идва след една здрава глътка, е яко звучно и примитивно. Уригва. Спрайт. Нещата такива, каквито са. Какво трябва да направите, за да имате домашен телефон и интернет? Първо, да попълните една молбичка и да платите една таксичка и да почакате момичка. И после ще прокопаем едно каналче и ще пробием няколко дупчета и ще опънем няколко кабелчета. И това е. Ако не искате да минете през всичко това, вземете Homebox от Mtel. Домашен телефон, високоскоростен интернет и много безплатни минути. Сега само за 19,90 на месец.